Що годе? Що годе добре? Добре беше. 13... Малко презареждането го... Забравя го, аз за това. Сети се някак с движение. Забравя го, направо си го бях забрал. Колко иначе правихте като време тук? 13 добро време. 13 и нещо съм. Да. Като имаш предвид, че усерих и зареждането, мисля, това ме забавя. Точките. Нямам делти. Някой Чарли имаш. Имам някое друго Чарли, да. Дабъл Чарли имам на махалта и такова. 7 Чарлите, 11 още. Те са мои, ама после ще ги дигна. Сега. Няма, то списки. Петър. 51.